Изберете учебниците по история и цивилизации за пети клас на издателска група Просвета и през учебната 2022-2023 година. Авторите на Просвета създадоха новите истории за пети клас, водени от две важни сентенции. Една страница история струва колкото един том логика. И за децата се пише като за възрастни, само че по-хубаво. В двете нови истории е добре обмислена не просто всяка страница, но и всяка дума. Всяка илюстрация, всяко упражнение. Направихме две истории. Една с логото на Просвета, а другата на Просвета Плюс. Защото децата са различни. Така, всеки преподавател ще има възможността да подбере тази, която сметне за по-подходяща за своите ученици. Общото между тях е и внимателното и съобразено с възрастта изграждане на всеки урок. Лекото, ясното и изчерпателно изложение и, разбира се, пълното съответствие с учебната програма. Общо е и това, че и в двата електронни варианта историята оживява. Прекрасните видеофилми и анимации са като машина на времето, която ни пренася в отминали епохи. Тя може да заведе целия клас на лов за мамут с първобитните хора. Или пък да го срещне с древните гръцки държавници и философи в подножието на Акропола. Да го пренесе на гладиаторската арена в Древния Рим. Скъпи приятели, авторските колективи на Просвета направиха тези истории за вас. Всеки учител, избрал да работи с Просвета, получава освен печатен и електронен учебник и пълен достъп до образователната платформа eProsveta.